Животът винаги е приказка, но от нас зависи каква ще е собствената ни житейска история. Книгата «Животът е приказка» ни изправя пред въпроси за това как живеем, как общуваме и какъв смисъл придаваме на битието си, като ни дава в отговор кратки, забавни и наситени с много мъдрости истории. Авторите на книгата са създатели на концепцията за емоционалната екология, те пътуват из целия свят, опознавайки различни култури и традиции и съчетават западното познание с източната мъдрост. Сбор от множество мъдри притчи и разкази. Книгата им «Животът е приказка» е способна да вдъхнови, да замисли, да усмихне и да изпълни с радост всеки човек.